Всеки иска да е котарак, защото всеки котарак избуса в крак. О, е! Щастливи сънища, любими мои. Сигурен съм, че са на вълшебното килимче. Едвам си държаха очите отворени. Толкова вълнуващ ден. Наистина, и какъв финал само. Томас, приятелите ти са очарователни. Много ми харесаха. Малко са грубички на вид, но ако имаш нужда, хоп, и са до теб. И хоп, когато ние бяхме в нужда, ти беше до нас. Беше си жив късмет за мен, мила. И много ти благодарим, че ни приюти в къщата си. О, мезонета си. Много е хубав. Не преувеличавай. Този квартал е най-евтиният, помниш ли? О, не, харесва ми, но има нужда от малко почистване и може би женско присъствие. Ако ти си кандидатка, то... Леле, мама ще работи за господин Омали. Боже, очите ти наистина са като сапфири. Ох, това беше безвкусно, нали? О, не, съвсем не. На всяка жена й харесва. Дори на малката Мари. Да, обичам тези малки котенца до кесо. Обичам ги. И те много се привързаха към теб. Да! Знаеш ли, те имат нужда от... така да се каже... Имат нужда от... баща наоколо. О, Томас, това би било чудесно, но... Мили, иска ми се да можех. А защо не можеш? Заради мадам. Не мога да я напусна. Но мадам е... Тя е просто един човек. А вие сте домашните и любимци. О, не. Ние значим много повече за нея. О, толкова съжалявам, скъпи. Но утре трябва да се приберем у дома. Ти знаеш най-добре. Но ще ми липсваш, бейби. Децата също. Много ще ми липсват. За малко да имаме баща. Да. Да се връщаме в леглата. Лека нощ, Дукесо. Лека нощ, Томас.